аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш кляп и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш кляп и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Една държава с общ език, един народ, днес една идея, един гроб изстреден за овцете в нея. Отдавна чужденец решава какво ти дава четвърта българска държава. Дава ти кредити, дори да си без доходи, дава ти реалити, полицейски походи, дава ти правото винаги да си виновен, чиновникът ще те откаже да си редовен. Тогава просто идва ми на ум, че всички щяхме да сме инвалиди с законите на Крум. Нямам ръце филията да си посоля, питам така ли е, за това се моля да даде Господ държавни пари и на мен да харча, ама толкова много, че да почне да ми нагарча. Да се возя в луксозни лимузини, да имам шофьор и секретарка на 18 години. С мене да лети до Съединените щати, да получава всеки месец 5 учителски заплати. Нали тя е секстри, а аз съм с претенции. Дипломирала се е в модните агенции. Обикновения човек ще духа супичката, но първо трябва да му я сипят скупичката. И не ме гледай българино строго, че ще носиш, защото явно можеш да носиш много. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш хляб и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш хляб и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Преди мила родино се е пазила с мечове, днес гледаме политически скетчове, хора в костюми с обаяние, с визия, правят цигански работи, а няма ромска телевизия и само манекени и силиконови миски. Това ли е елита, фолк певици и футболисти? Журналистите са жълти очила. Тогава аз съм тук заради реалността, не говоря за история, БГ на три морета. На всички е ясно, че сме европейско гето, вързани към борт с ниски заплати. На всеки даскал дават на лизинг Мазерати. Хем сме богати, а като цяло сме бедни. Хем не сме пирати, а за света сме вредни. Измислили това и онова, се бием в гърдите. Да, велики сме били и са били велики дните. Днес сме под икономическо робство и те слушат и те гледат за тяхно удобство и земята да ти вземат е техния план. Малкото останала като една човешка длан. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш хляб и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш хляб и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино, на тълпата даваш хляб и зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете.